Натисках го. Натисна ли го? Къде да идва? И страх му да не ми отиде зад камъните. Тор бяга от там. Там снимай, там, тате, гледай. Там е. Виждаш ли къде? Ага. Тор бяга от там. Ето, гледай, виж къде идва. Виждаш ли рибата там? Виждам я. Лабука. Върти. Давай. Лабука ли е? Да. Снимаш ли я там? Снимам. Не е голяма, няма много. Еднакво ли бяха тези две, знаем, нали? Оно спика кривата дето. Да. Супер. Няма другия. Една е била. Айде да я въртиш. Бенил, снимаш ли я рибата? О! Малко! О, Милка, бошки! Гледай! Уау! Yes. Браво, тате! Кило и половина. И край.